Здравейте! Как сте, мили мои? Днес ще говоря за игри на волята. Много ми хареса тази година игри на волята. Симпатизирах на женската коалиция, също на Мартин Добрин и най-вече на Мартин. Искам той да спечели игри на волята. Но какъв е моя извод от тези игри всъщност? Значи, какво се случва? Храбрите в началото на сезона отиват на блатото. И там, в тези сурови условия, те трябва да оцелеят и да се преборят за мястото си, да влязат пак в игрите. И какво се случва? Накрая храбрите остават до финала. Част от тях, разбира се. Значи, когато човек е поставен в такива сурови условия, той се мобилизира и прави всичко възможно да оцелее. Мобилизира се тялото му, мозъка, всичко. А когато, видно на това, когато отидат в резиденцията, когато са на по-добри условия, как започват да напълняват, да се отпускат. И тогава, хоп, при някоя игра отиват веднага на острова или на по-сурови условия, защото са се отпуснали. А другите, които са в тези неприветливи условия, са се стегнали. И какъв е извода? Че когато човек е презадоволен, той спира да мисли, да се мобилизира, започва да се отпуска физически, психически. А когато е на ръба, той се стяга, включва всички чакри в тялото си, цялата енергия, включва си мозъка на работен режим. То всичко всъщност е от мозъка. И прави чудеса от храброст. Какво нещо е човешката природа. Хайде, приятен ден!